полите на Стара планина се намира красив град, изпълнен с много забележителности, богата история и внушително културно наследство. Археологическите разкопки показват, че около 5 век преди Христа Ботевград вече е красиво, подредено и живописно селище. През следващите векове тук ще се преплитат история и цивилизации, а богатството на тукашната земя ще привлича заселници, които ще превърнат града в символ на целия регион. В зората на своята история, Ботевград е малко, но важно селище. Неговото развитие следва историческия ход на целия регион. Израстването, забогатяването и надграждането на културни пластове личат в богатите находки от множеството проучвания, извършени на територията на общината. Тук хармонично се преплитат историческото наследство с съвременните стандарти. Богата със своите забележителности, Ботевградска община е притегателен център за туризъм. В историческия музей на града се съхраняват забележителни артефакти, които разказват за богатото минало на селището. В него ще откриете ценни нумизматични, културни и художествени произведения, фотографии и старопечатна литература. Фондът съдържа повече от 15 000 експоната. Това богатство се намира в централната част на града и предлага много знания и исторически сведения за любознателните посетители. В съседство с музея се издига символът на града – часовниковата кула. Това е най-високата часовникова кула на Балканите и е отворена за посетители. Обектът е запазил своята идентичност и възрожденски дух и до наши дни. Със своите барокови елементи и стенописи, украсяващи вълнообразните корнизи и височина от 30 метра, кулата е символ на града и заема централно място в неговия герб. Историята на часовниковата кула символизира обявяването на село Самунджиево за град и помни много промени, реставрации и ремонти, за да бъде запазена в днешния си вид. Безспорно, една от най-значимите забележителности на Ботевград е крепостта Боженишки Урвич. Издигната в непристъпна местност, тази твърдина пази спомен от последните дни на Втората българска държава, когато земите край Ботевград били последните, които трябвало да се предадат под властта на османския султан десетилетия след падането на останалата част от България по Тиго. За времената след това свидетелстват множество духовни места, издигани и разрушавани през дългите години на духовен гнет. Това бележи историята на всички средища наоколо. Зелински манастир – Рождество на Пресвета Богородица. Скървенския манастир – Свети Николай Мирликийски Чудотворец. Врачешки манастир – Свети 40 мъченици. Разрушената църква – Свети Велико мъченик Георги, край село Трудовец и въобще всички храмове в околността на Ботевград. Внушителните стенописи, майсторството на иконите и запазените каменни градежи сочат високото място, което културата е заемала в бита и ежедневието на ботевградчани преди възстановяването на съвременна България. За величавите събития от онова време напомни един особен паметник, който днес се намира в центъра на село Скравена. Едно от най-притегателните места в общината е паметникът Костница на Ботевите четници. Тя пази и до днес 10 от 12-те черепа на смелите и безстрашни мъже, тръгнали за спасението на своя народ, но загубили трагично живота си по време на Априлското въстание в далечната 1876 година. Всяка година, на 2 юни, в село Скървена се провеждат поклонения пред паметта на Христо Ботев и загиналите за независимостта на България. Те са запазили и съхранили една традиция, възникнала веднага след освобождението, за възхвала и преклонение пред подвига на героите на България.
Притегателно място за любителите на природните забележителности е районът на село Липница, където се намират някои от най-впечатляващите пещери в региона – Очите и Водната пещ. Историята им е пряко свързана с крепостния вал край Боженишки Урвич, съществувал по върховете на околните възвишения. Околността сякаш предизвиква да бъде разгледана и опозната. Изумителни хълмове, скрили тайните на светини и съкровенни места. Безкрайни пътеки и непринудена хубост, събрана и опазена, за да бъде откривана отново и отново. Затова опитните пътешественици знаят, че срещнат ли кръстопът, ги очакват приключения. Тъкмо това очаква всеки дръзнал да се запознае с магията на Ботевград. Дивните пътеки, прикритите тайни и загадъчните маршрути, които се простират навред и с околностите на старинното селище. Не се колебайте и се впуснете в пътешествието, което вероятно ще промени вашия живот и ще ви донесе радост, вълнение и удовлетворение.